Лизи, не, момиче. Лизи, не. Лизи, не. Лизи. Виж колко са красиви. Много са красиви, Лизи. Не, моето момиче. Не ги е страх от тебе. Много са красиви. Виждаш ли? Лиза. Лизи, много са хубави, бе, момиче. Лизи, не, не. Не е така, не е така, Лиза. Не ги е страх. Страхотни са. Страхотни са.